и Божов с по 4 попадения. Преминаваме към събитията от двете Б групи. Започваме с западната и матча между Малеш Микрево и Пирин Гоце Делчев. Малеш Микрево откри резултата в 17-та минута с гол на Сакиджийски. Пирин Гоце Делчев, който беше лидер в класирането преди този кръг, се опита да вземе нещо от този матч и го направи с гол на Панайото в 82-та минута. 1-1 краен резултат в срещата между Малеш Микрево и Пирин Гоце Делчев. Вижте в края на матча как домакините пропуснаха да спечелят първия комплект от точки. Минаваме към двобоя в септември. Симитли Чавдар Етрополе. Домакините от Симитли поведаха в 16-та минута с гол на Шумантов. Пред близо 800 зрители се игра тази среща. Отбора на Чавдар Етрополе обаче успя да изравни резултата също с много красиво попадение на Вълчанов в 37-та минута на двобоя. В 77-та Лазаров от домакините получи червен картон. Отборът на Чавдар Етрополе успя да поведе в 85-та минута с гол на Николай Николов. Този гол изнерви още повече тима на домакините, които завършиха тази среща с 9 души на терена, след като и Кацарски 2 минути преди края на двобоя, видяхте защо, получи директен червен картон от арбитъра. Третия матч, от който ще ви покажем картина, е срещата между Банско и Етър Велико Търново. Отбора на Банско в червено-бял спортен екип посрещна гостите от Етър. Два от тимовете са това в западната Б група, които имат амбиции и шансове да се преборят за място в елита на пролета. Страхотно положение и невероятен пропуск за отбора на Етър Велико Търново. Картината ни праса през второто по време. Великолепен фаул, изпълнен от Калайджиев и Банско. Повежда в резултата в 54-та минута. Само 4 минути по-късно отново Калайджиев се разписва за домакините. Два великолепни гола на този футболист дараха преднина на Банско от 2-0 в резултата. Етър успя да върне едно попадение в 65-та минута след гол на Кушев. Ето всички резултати от този кръг. Картина не ви показах от мачовете. Ботев Вихрен 2-0, Чавдар Бяла Слатина, Ботев Криводол 2-0 и Спортист Своге Комбиньор 0-0. В класирането едноличен лидер е отбора на Ботев Враца. Три тима следват веднага с по 10 точки. На дъното на таблицата са Комбиньор и Ботев Криводол само с по 2 точки.